Така, ами как се казва, аз няма да се бавя много с интрото, защото когато я започнах тази презентация да я подготвям и на средата спрях и осъзнах, че това е 3-часов workshop. Но не сме ви излъгали, няма да е 3-часов workshop, просто някои от нещата съм си ги съкратила и после ще ви дам допълнителни материали, които може да видите, или пък може да си поговорим, както ни ги каза, на 450 метра от тук в Барна Картис после. Започвам директно, стига да се покажа на този много специфичен HDMI. Я да го видим. Аплодисменти за HDMI, може би да бъде. Ето. Не! Малко само. Стой там и не бъде. Да, ще стоя тук да го плаша. Може би в там металната пластина в главата ми е това, което го смущава. Съвсем накратко за мен, казвам се Василена, всички ми викат Васи, освен майка ми, и това е сигнал, че нещо много съм сбъркала, ако си чуя цялото име, така че Васи е идеално и даже го предпочитам. Занимавам се с маркетинг от вече няма 15 години, като фокуса ми е в дигиталния маркетинг. И в момента, общо взето, работя с думи под една или друга форма. Занимавам се с контент маркетинг и с нещо наречено бранд меседжинг, което всъщност има доста сериозно отношение към темата ни днес. Може да видите тук, особено тези суровия поглед от последните редове, съм сигурна, че могат да прочитат ситния текст отдолу, ще ви изпитвам после. Това е местата, където може да ме намерите онлайн и в социалните мрежи, но за щастие името ми не е особено популярно, така че ако потърсите някъде Василена Вълчанова, най-вероятно ще ви излеза аз. Едно въведение и едно предупреждение. Аз имам навика, когато вляза в презентация, да минавам на една скорост, която е доста сходна с това, което Ники прави, когато е в силен тренировъчен режим на някое състезание. Така че ако нещо не чуете, ако нещо пропуснете, не се притесняйте. Накрая има линк, откъдето може да свалите и слайдовете и може да намерите и допълнителни материали. Разбира се, ще имаме и време за въпроси, така че мога да повтарям, мога да влизам в повече детайл, каквото на вас ще ви е полезно. Така, първото нещо, с което ще започна, защото все пак си говорим за личен брандинг днес, е аджеба за какво си говорим, когато си говорим за брандове. И има серия хора, които се опитват по всякакви начини да ни убедят, че бранда е нещо ценно. Аз на тях по-скоро им вярвам. Включително има и компании като Interbrand, например, които правят всяка година едно изследване на име Interbrand's Best Global Brands и те дават финансова стойност на това каква роля играе марката за някои от най-големите компании в света. На първо място тук е Apple с 482 милиарда, ако правилно чета, долара стойност. Това е стойност на бранда, не на акции, не valuation или нещо такова. И според Interbrand, всъщност ако развивате марката си както трябва, можете да имате много по-голяма стойност за вашия бизнес, да добавяте стойност към него и да печелите от това. Добре, ама това всъщност не ми отговаря на въпроса какво е марка. Ще я да кажа нещо, което не е хубаво да го казвам, като сме на запис, така че представете си, че съм го казала. Та какво е марка? Ами, повечето хора си мислят, че марката е нещо подобно на това, което виждаме на картинката. Нали всички сме пили Starbucks най-вероятно, поне веднъж. Виждали сме тази русалка с две опашки. И това марка ли е? Отговорът е и да и не. Логото е репрезентация на бранда, но всъщност не е основното в него. Това, което е марката Starbucks, е една амалгама от всички впечатления, които хората имат за този бранд. От тяхната мисия, която те определят като това да вдъхновяват и подхранват човешкия дух, през това как се усещате, когато отидете на място, да чак и до това, че баристата винаги по някакъв начин има невероятната способност да ви обърка името на чашата, дори то да е нещо ужасно просто. Съответно, най-доброто определение за бранд, всъщност, което съм виждала, идва не от някой друг, от Джеф Безос, който казва, че марката е това, което говорят за хората за нас, когато ние не сме в стаята.
когато ние не сме там. И това е усещането, което хората имат за нас, като в нашия случай, тъй като ще си говорим за лични брандове, като хора и като професионалисти, или ако говорим за други случаи, като продукти, като компании, като качество на услуги и така нататък. Който някога се е срещал с Телеком, знае най-добре, че усещането ни за това кой е качественият бранд идва най-вече от качеството на услугите, не от това колко им е яко логото или рекламите и т.н. И всъщност причината да си говорим за брандове и когато говорим за лични брандове, а не просто за огромни компании като Apple или Starbucks, е, че ние имаме две опции. Или можем да се диференцираме като специалисти, или трябва да почнем да влизаме в онази спирала, която е отстъпки, бой за цени и така нататък. От която в крайна сметка ние със сигурност няма да спечелим, най-вероятно клиентите също няма да спечелят, защото тогава те получават услуга, която е на стойността, която плащат, което не е най-доброто. Всъщност, ролята на бранда е именно това. От огромното море от специалисти, независимо дали говорим за маркетинг специалисти, дали говорим за девелопери, дали говорим за SEO експерти, виждам там в дъното на залата някои от тях. Всъщност, за да покажем, че ние сме именно хората, които те трябва да изберат, трябва да си създадем правилния бранд. Всъщност, каква е ролята на бранда? Ами, той може да ни помогне за три неща. Първото е хората да ни опознаят, да знаят кои сме, да знаят с какво се занимаваме. Второто е хората да започнат и да ни харесват, освен всичко останало. Тоест да решат, че ние сме им достатъчно интересни, за да ни обръщат внимание по-регулярно, за да се ангажират с нас, за да поддържат връзка с нас, така че в момента, в който им трябва специалист, ние да сме първите хора, за които ще се сетят. А за да стане това последното нещо, те всъщност трябва да ни се доверяват. Тоест те не просто трябва да ни харесват като хора, а трябва и да вярват, че ние ще им свършим работа по правилния начин. Когато говорим за първата част от това триединство, опознаването или awareness-а на маркетинг жаргон, всъщност тръгваме от една много базова точка и тя е момента, в който един потенциален клиент ни гледа така скептично или сърдито, зависи как е четете тази физиономия на този господин. Това е една много яка реклама за бизнес публикации в Магрохил и понеже текстът е доста ситен, ще ви го прочита съвсем в съкращение, по-скоро, за да не е целия. Не знам кои сте вие, не познавам вашата компания, не знам какъв е вашия продукт, не знам вие за какво стоите, нямам никаква идея кои са вашите клиенти, не знам каква е вашата репутация и сега всъщност какво искате да ми продадете. И това е ситуацията, в която си изправяме много често, ако хората не ни познават, защото ние трябва да им кажем, ние можем да ви предоставим тази услуга на стойност Хикс и тя включва тези deliverable, каква хубава българска дума. И това е единствената информация, с която те разполагат, ами в този случай те ще вземат решение само на база цена. И тогава стигаме до онази смърт чрез отстъпки, която ви показах на предния слайд. Ако обаче те знаят, че ние не просто ще им доставим въпросните deliverable, а и ще им е приятно да работят с нас, ще знаят, че ние можем да ги консултираме и за нещо допълнително, ще знаят, че ние ще си свършим работата добре, защото сме съвестни специалисти и сме добри експерти, то тогава вече нещата започват да изглеждат различно. И за да стигнем до тази точка, всъщност те трябва да знаят една серия от неща за нас. Кои сме ние, какво можем да направим за тях, какви резултати постигаме по принцип, т.е. да сме им казали, ето ние вече сме работили по сходни проекти и сме постигнали такива и такива резултати. Хората, с които сме работили, са казали тези и тези, надяваме се, хубави неща за нас. И биха препоръчали и вие да работите с нас. Трябва да им кажем обаче отвъд това, нещата, които ни правят чисто готини човеци, в какво вярваме, от какво се интересуваме. Много често ми се случва
да ни се отключи разговора с клиент, когато му говоря за нещо, което е тотално несвързано с маркетинга. Например, факта, че се занимавам с организиране на събития за популярна наука. Рацио, за който не ги е чувал, после може да си поговорим, ако ви е интересно. И това са нещата, които всъщност им дават усещане какви хора сме ние и какво ще как всъщност ще се чувстват те, когато работят с нас дългосрочно. Защото каквото и да си говорим, да работиш с специалист е супер, ама пробвали ли сте да работите с специалист с чувство за хумор? Ами доста по-яко. В смисъл, по-добре се усеща. И всъщност, за да ги направим всички тия неща, ние можем да минем през няколко основни стъпки. И тук вече влиза всъщност големия въпрос, аз защо съм именно на WordPress Meetup, а не някъде другаде да говоря за тази тема, защото и трите неща, които сега ще ви кажа, те всъщност за мен са едни от естествените елементи на WordPress общността и съответно правят много лесно това вие да започнете да изграждате личен бранд съвсем естествено. Защото в други ситуации е много трудно в началото да кажете, абе дайте да се видим, дайте да им подирам. Дайте тук сега ще ви отговоря на този въпрос, който вие имате. Просто защото хората няма къде да го зададат. В WordPress общността обаче хората естествено идват да питат и вие може да сте човека, който да им отговори и да им помогне. Така че за да изградиме тази познаваемост, всъщност трябва да правим някакви много такива простички човешки неща, защото той маркетинг основно на това се... основата му е в тези прости човешки неща. Първо трябва да се виждаме с тези хора. Не непременно на живо, но пък ако можем, още по-добре. Тоест трябва да си комуникираме с тях, за да знаем на тях какво им е важно, какво е развитието на техния бизнес и да можем в един момент да им кажем, абе знаеш ли какво, чух, че пускате нов продукт в тази и тази сфера, може би аз мога да ви помогна с това и това. Или може би мога да ви препоръчам някой, който да ви свърши работа. Второто нещо е да споделяме. Да споделяме нашия опит, да споделяме нещата, в които ние сме силни. И отново, връщайки се към WordPress, тук много естествено се случва това споделяне на знания. Някой излиза и казва, аз разбирам от маркетинг, сега ще ви разкажа как да си направите личен бранд. Някой излиза и казва, аз разбирам от нещо много технологично, което аз, например, тотално не мога даже в момента да го дам като пример, защото съм просто маркетолог, а не съм девелопър, но вие си знаете какво е то. И мога да ви науча как да го правите. И от цялото това споделяне, всъщност хората виждат, че вие ги разбирате по-добре нещата. И когато им трябва всъщност реален съпорт, вие ще сте хората, които ще им дойдат веднага на ум. И третото нещо е да помагаме, защото ние тия неща, които ги споделяме, в крайна сметка ги правим, за да могат други хора да си свършат по-добре работата и да са по-успешни. И тук обикновено, когато говоря за това споделяне и помагане, излиза един голям въпрос и много хора се притесняват от това, че видиш ли, аз сега като си споделя целия ноу-хау, те хората ще си го направят сами и няма да дойдат при мен. И аз това го тествам на свой гръб вече от много години, даже не мога да ви кажа точно колко, и виждам, че работи точно обратно. Това, което виждате тук е пример за един от материалите, с които съм най-горда, че някога съм писала на блога си. И той обяснява една техника за водене на интервюта с клиенти, така че да разберете на клиентите какво им е важно и по този начин да си структурирате маркетинг плана. Материала е около 20 минути за детайлно четене, т.е. доста време ще ви отнеме да го минете целия и буквално минава в абсолютен детайл, стъпка по стъпка през това какъв е процесът за провеждане на такива интервюта. Всичко съм си казала и темплейтите, дето ги ползвам за ежедневна работа, съм ги дала. И въпреки това хората не си го вършат сами, ами пращат мейли, които казват Васи, това е супер, което си го направим, но на нас ще ни е много трудно да си го направим сами, може да го направиш ти за нас. И това се случва, защото аз съм успяла да ги убедя чрез това така не егоистично, как се казва, алтруистично споделяне,
че именно аз съм човек, който разбира от това нещо. И щом съм си го дала цялото така за свободно ползване, най-вероятно ще мога да им свърша работата, защото очевидно го разбирам. И генерирането на тази начална стойност чрез споделяне всъщност е най-готиният начин да се покажем в радара на някакви хора, които могат да ни станат клиенти. Второто нещо, което казах, е харесването, или как да им покажем, че ние сме яки и можем всъщност да се разберем добре с тях. И тук няма да ви изненадам, най-вероятно, ако ви кажа, че хората харесват други хора, които на тях са им полезни и смятат, че си струва да ги слушат и знаят, че ще им донесат някаква допълнителна стойност. И това е готин цитат от един доста умен човек, който казва същото, че е по-важно да си ценен, а не просто да си успешен като професионалист. И всъщност в маркетинга има един много прост механизъм, който това нещо го изнася от просто яка философска концепция в нещо, което има техническо, бих казала, приложение на ежедневна база. Защото колкото по-стойностно е нашето съдържание, толкова по-висока познаваемост можем да генерираме. Нашата задачка е да носим повече стойност на повече хора. И тръгваме оттам и аз ви казвам, това е начинът, доверете ми се, сега ще видите защо. Защото когато това стойностно съдържание го публикуваме някъде онлайн, то е автоматично по-ангажиращо. Хора се кефят на интересни неща. И тук няма значение дали говорим за текстово съдържание, дали говорим за видеа, дали говорим за подкаст, който искате да създавате, механизма е един и същ. Ако нещото носи стойност, то хора му обръщат внимание. И тук, любимият ми пример е, много често чувам, но вас те хората вече не четат, сега няма да пишем дълги блогпостове, няма да записваме дълги видеа, на което контравъпросът ми е, знаете ли какво правих миналата седмица от 12:30 на обед до късния следобед, чак ме е срам да си кажа пред толкова много хора тук. И бинджих сериали в Netflix. И прекарах повече от 6 часа залепена за телевизора, като не знаете това съобщение, което ви се появява, още ли си тук. Малко пасивно-агресивно чака хващате леко от срам, нали, че това излиза. И това е ултимативният пример за това, че хората нямат съкратен период на внимание. Те обръщат внимание на дълго съдържание, просто не обръщат внимание на дълго съдържание, което е скучно. Но ако им е интересно нещо, ако им носи стойност, то тогава със сигурност ще му обърнат внимание. И всъщност в момента абсолютно всеки онлайн канал, независимо дали говорим за начина, по който са наредени резултатите в Google, дали говорим за това какво ви излиза в LinkedIn фида или говорим за някоя друга социална мрежа, всичките са базирани на едно и също нещо. Ако потребители се ангажират с въпросното съдържание, то започва да се показва пред повече хора, по един или друг начин. И тогава именно започва това магично колело да работи в наша полза и ние започваме да ставаме все по-видими и хора да ни харесват все повече и повече, защото им носим стойност. И понеже казвам стойност вече някаква серия пъти, това може да са много различни неща. Може да е информация, която им даваме. Казваме им какво е чат GPT-4 и защо е по-различно от GPT-3. Всъщност, да, нямаше чат в първото, няма значение. Можем да им носим функционална стойност. Това е, грубо казано, всичко от как да си инсталирам WordPress на съвсем новичкия ми хостинг, до това как да оправя меката връзка на мивката в кухнята. Няма значение. Гледах, между другото, преди няколко седмици в продължение на час и половина видеа в YouTube на хора, които зарязват асми, защото за първи път в живота си имам асма на балкона и трябваше някой да я зарежа, а аз никога пред живота си не съм го правила. Но и това е функционална стойност. Най-вероятно голяма част от вас знаят как се прави, но за мен това беше нова информация и беше много полезно. И не по-малко важно е обаче, дори и в професионална среда, да им носим някаква емоционална стойност. Нещо забавно, нещо, което им привлича вниманието, нещо, което ги разсмива, нещо, което ги мотивира.
Или просто нещо, което им показва всъщност нали, ние какви хора сме и ние от какво се интересуваме и нас какво ни пали. И тук винаги излиза въпросът, добре, ние сега текстове ли да пишем, видеа ли да правим, как най-добре да доставим тази стойност. Няма значение, стига това да е канал, който за вашата аудитория работи добре. Човекът, който виждате тук на снимката, е един американец на име Маркъс Шеридан, който създава компания за дизайн и инсталиране на такива градински басейни от фибростъкло, които в щатите са много популярни. И човек си е направил 2 шоурума, големи, красиви, идва 2008 година кризата в щатите и бизнесът му започва да умира. И той в търсене на правилния подход към това да си запази всъщност съществуването на компанията, се натъква на нещо много просто. Казва на всичките си търговци, защото това е основно търговски бизнес, т.е. те ходят на срещи с хора, и той казва: записвайте си абсолютно всеки въпрос, който ви зададе потенциален клиент. И това, което ще направим, е ще напишем кратка или дълга статия, в зависимост от това какъв е въпросът, за да отговорим на този въпрос, ще я публикуваме на сайта си. И той казва, искахме да се превърнем в Уикипедията за инсталиране на басейни в дворове на къщи. Искахме да имаме абсолютно цялата информация. И в този момент той всъщност вижда, че може да си закрие съвсем спокойно и двата шоурума и да няма физическа локация, където да работи бизнеса му, защото само трафика през сайта започва да му генерира достатъчно бизнес, че не просто да се задържи на повърхността след кризата, а и да започне да расте. И лека по лека се преквалифицира от специалист по басейни в специалист по контент маркетинг. И всъщност това е нещо, което можем всички ние да правим. В момента, в който клиент дойде и зададе въпрос, нека да намерим най-подходящия канал, в който можем да му отговорим и да му отговорим. Но това, което трябва да ни задвижва, са именно въпросите, т.е. какво се интересуват хората около нас. Няма смисъл да ви кажа аз сега, правете го в видеоформат задължително, защото видеото е новото черно и само видео ще работи от тук нататък за винаги. Защото може би това не е най-подходящия канал за вашата аудитория и може би това не е най-подходящия канал, в който вие се чувствате добре. Аз, например, колкото и да обичам да си причинявам тези живи срещи с хора, на които да говоря, се чувствам ужасно некомфортно на видео. И никога няма да се пречупя да започна да създавам съдържание основно в видеоформат. Още повече, знаейки, че тези дълги статии, които се четат за по 20 минути, всъщност носят много по-висока стойност, защото хора могат да се върнат към тях и много по-лесно да намерят информацията, която ни трябва. Но отново тръгваме от нуждата на потребителя повече, отколкото от това какво е важно за алгоритмите днес. И понеже го споменах по-рано, на това има директно отношение отново към WordPress общността. Това да си споделяме нашите лични емоции, нашите лични интереси, нещата, които ни палят, нещата, които ни дразнят и да показваме всъщност какви са нашите ценности като хора, също е ужасно важно. Примера, който съм извадила тук е на DHH от Basecamp, който преди няколко години поде една става много сериозна битка срещу Apple и изискванията им за това как задължават разработчиците на приложения, всъщност задължително плащанията да минават през App Store-ите, да им удържат пари. И докато преди това Basecamp, неговата компания беше много успешна, след това тя продължи да става все по-успешна от гледна точка на трупане на потребители, има предвид, защото това е човек, който излезе и с името си застана и каза, ето, аз вярвам, че това нещо не е окей, и аз ще направя всичко възможно да си застана и да си отстоявам ценностите, да застана пред нашето правителство в щатите и да отстоявам тези ценности и да покажем всъщност, че така не трябва да се прави. Връщайки се отново към WordPress, тук има много ценности, които си струва за тях да говорим и да ги показваме и да показваме всъщност, че ние ги изповядваме.
Като започнете от неща, които мен лично много ме палят, като Diversity and Inclusion, например. Минете през самата кауза на open source софтуера и така нататък. Има серия неща, за които можем да говорим. И колко повече говорим за това, какво нас ни пали, толкова по-интересни ставаме на хора, които са като нас, с които ще работим добре. И последният елемент от тези три всъщност е доверието. И тук можем със сигурност да кажем, че има много хора, които харесваме като хора, но не бихме работили с тях, защото не сме съвсем сигурни дали ще ни се получи. Докато ако спечелим доверието на някой потенциален клиент, то той със сигурност би се навил да работи с нас и би имал желание да го прави. И един от бащите на сейлса, Зиг Зиглър, е стигнал до същия извод и го е казал и той самия. Това доверие всъщност се гради на две основни неща и за щастие не го мисля само аз, а имам и данни, които го подкрепят, което е много яко, защото мога сега да ви покажа едни графики, да видите, че съм си направила ресърча. Това е едно изследване, което се нарича Edelman Trust Barometer и то всяка година следи тенденциите за това на какво се доверяват хората. И въпросът тук е когато чувате информация по дадена тема, от кого я приемате най-добре, на кой вярвате най-много. И двете неща, които имат отношение към нашата тема за личен брандинг, са първата точка, което са технически експерти, и третата колонка, което е човек като мен. И какво ни казва това? Накратко ни казва, че ние трябва да градиме доверие на база на тия два компонента. И пресечната точка между тях. Не просто да казваме, ние сме много добри специалисти, и да казваме, аз обичам да ставам рано, имам котка и смятам, че котките са най-готините животни, които съществуват на тази планета. Може да сте съгласни с мен. Няма да правя дигане на ръце, че не знам какъв ще е резултата. Може да не сте съгласни с мен, но със сигурност имате мнение и ще продължим разговора после на 450 метра от тук на побира в Макартис. И това е начин всъщност, да заинтересувате някой достатъчно, че да почне да си говори с вас. Когато му покажете нещо от личния си профил, а не просто когато му говорите за синергия, брандинг, меседжинг и други подобни неща. И за да не е това нещо някаква супер обща теоретична серия от важни неща, които аз съм решила да изподеля, всъщност искам да си поговорим съвсем накратко и за създаването на тия аудитории и как аджева всичките тези принципи ги прилагаме на практика. И тук моето голямо желание е тази презентация да е изцяло на български и да си преведа абсолютно всичко се щупи, защото нямаме такива готини алитерации на думи, както в триото Creation, Curation и Communication. Не можа да го измисля. Ако някой може да ми помогне после да го преведем на български, това много ще се радвам, защото си бях поставила лична цел и се провалих зловещо от нея. Но, поне това лесно се помни и това са трите елемента, които ни помагат всъщност да си създадем личния бранд и да продължаваме да го развиваме. Какво имам предвид под тия три неща? Имам предвид, че за да ни виждат хората онлайн, за да започнат да ни харесват и да започнат да ни се доверяват, ние можем да правим три неща. Можем да създаваме наше съдържание, можем да курираме чуждо съдържание, т.е. преглеждайки информацията онлайн, да кажем от всичко това, което виждате налично, ето това е статията, която трябва да прочетете по тази тема. И съответно трябва директно да си говорим с хора, защото това е начина да се изграждат тези лични отношения. Аудитория, от което трябва да започнем, и това е, че не всички аудитории са създадени еднакво. И това да имате няколко хиляди фолуъра в Facebook, на бизнес страницата ви, днес значи, уви, твърде малко. Така че тук голямата скоба, която искам да отворя и ще я затворя много бързо, защото си е отделна тема сама по себе си, е, че когато говорим за създаване на наша си аудитория, трябва да търсим тази аудитория, която наистина се ангажира с нас.
И за мен е много по-голям източник на гордост на това, че имам няколко хиляди абоната за нюзлетъра си, отколкото това, че имам значително повече хора, които ме следват в LinkedIn. Просто защото това някой да ти даде имейла си, пък макар и да е ония имейл, дето ползвам само за нюзлетъри, защото всички имаме по един такъв. Не е същото като това някой да кликне просто follow в LinkedIn, за да започнеш евентуално понякога да не влизаш в фида, ако боговете така са преценили. Така че, нали, тук винаги, когато говорим за аудитории, не е важно числото, важно е какво е качеството на тази аудитория и доколко тя наистина е ангажирана. Примерът, който виждате тук, защото отново хората с суровия поглед отзад може да има малко трудно, няма абсолютно никакво значение. Той е от една много готина книга на име Epic Content Marketing, но по-скоро идеята тук е просто да знаете, че има по-важни и по-маловажни фолуъри в различни места. Когато говорим за създаване на съдържание, първата от тая нова тройца за изграждането на аудитория, едното важно нещо, което съм си избрала да ви кажа, е, че е много по-важно да си напипваме канала и формата, който работи за нас, отколкото да присъстваме абсолютно навсякъде. Най-вероятно за повечето от нас, защото сме по-скоро в една и съща лодка, такъв канал би бил LinkedIn, такъв канал би бил собствен сайт, блог, моя на WordPress, не знам вашите на какво са. Ха-ха. Може да е нюзлетър, може да е подкаст, но най-важното нещо е да го правите там, където вие се чувствате комфортно, защото да започнете да създавате съдържание, което само по себе си е ужасно тегаво. До това да започнете да създавате съдържание, което е ужасно тегаво в канал, който пък на вас не ви е приятен, е рецепта за неуспех. Има хора, които се чувстват много комфортно на видео, като нашия всеобщ предполаган приятел Марио Пешев. И той обича да обяснява нещата, за които си е мислил в момента в LinkedIn и дава много ценни съвети в видеоформат. Има хора, сега ще ви метна в напълно друга индустрия, като Илиян Станков Танк, който е преподавател по бизнес английски. И той има една серия в LinkedIn, която се казва Sip of English, която има вече над 400, той всеки ден публикува постове, има вече над 400 такива поста и има над 2000 последователя. Представете си вие да сте един-единствен учител по английски с наличното си време за учителстване по английски и да имате 2000 последователи. Но това е много повече хора, отколкото бихте могли да обслужвате, не ме кефи думата, но с които можете да работите на ежедневна база. И темата, за която той пише, всъщност е използването на финните елементи на английски език в бизнес комуникацията. И постовете му са супер интересни. И са изцяло текстови. И това, че той има 70 и нещо реакции и 34 коментара на този един пост, който съм извадила тук на скриншот, е добър сигнал за това, че видеото е най-доброто нещо и алгоритъма много предпочита видео и затова вие задължително трябва да правите видео, е много лош съвет. Вие трябва задължително да правите съдържание, което ще работи за вашата аудитория и на вас ще ви е комфортно да създавате. Ако все пак решите да работите в някакви по-специфични формати, като например видео, отново примера на Марио е много добър, защото неговите видеа не са заснемани с огромна професионална кинематографска техника, не са правени по 20 дубла, за да се запише нещото и въпреки това носят висока стойност. И показва всъщност тая естествена, автентична страна, която той има, която всъщност е нещо, което създава това усещане, че ние сме близо до този човек и наистина знаем какво ще е усещането да работиме с него на ежедневна база. Естествено, тук трябва да отворя голямата скоба, че зад него стои голям екип и съответно той създава много повече съдържание, отколкото аз, например, като
one woman show мога да си позволя да създавам. Но това вече са особености, от които не е задължително да се спираме днес. Въпреки че можем да си поговорим после за тях. На 450 метра тук обадна карта. Не ми плащат, между другото, може би трябваше да се оговоря за някакъв процент в бири или нещо подобно. Когато говорим за куриране на съдържание, това е може би най-лесният начин да започнете да носите висока стойност на вашите хора. И отново, защото куриране е някаква малко особена дума на български, не се ползва, но много това накратко означава буквално от всички тези неща, които аз съм видяла онлайн, мога да ви препоръчам тези няколко. Аз, например, правя това всяка седмица в моя си нюзлетър, където на седмична база през моя фид минават едно около, смятала съм ги, така че са около 180 материала за маркетинг. И аз от тях подбирам най-интересните 5, които влизат в нюзлетъра. И не само ви пращам 5 линка, без да кажа каквото и да било за тях, нали, не си мълча като партизанин, а споделям в няколко реда всъщност какво е важно за тях, какво ми е било ценно на мен и защо смятам, че вие трябва да му обърнете внимание. И понякога пък казвам, това е интересен материал, но става конкретна точка, въобще не съм съгласна. И това е допълнителната стойност, отвъд това някой да ви селектира съдържанието и да ви каже какво е важното в него или какво може да пропуснете в него. Друг такъв пример е един много як маркетинг блог. Ако се занимавате или имате интерес към маркетинг, задължително погледнете. Казва се Marketing Examples. И Хари, който прави сайта, той всяка седмица пуска по един материал, който дава някаква обща концепция за маркетинг и показва как я изпълняват конкретни брандове. И е много интересно, защото първо получавате най-важните маркетинг концепции и второ виждате директен пример как това нещо се прилага на практика. Което са две много важни неща, ако трябва да се занимавате с маркетинг, да знаете това аджиба как работи в реалния живот. И да знаете какво е, защото казах, че са две неща. Така че форматите на това нещо може да са много, но важното нещо е всъщност да дадем това зрънце наша си гледна точка, за да остане в главата на хората не просто, че това е интересен материал, а че това е интересен материал, който Васи ми е препоръчала и Васи очевидно ги разбира нещата, защото препоръчва винаги много хубави материали и може би е хубаво всички да се абонират за нюзлетъра и да който ще видите накрая един слайд. И третия елемент, който споменах, беше комуникацията. И тук вече няма някакъв структуриран подход, освен това регулярно да си отделяме време и да говорим с хора. Защото нали, всички сме виждали такива профили, които излизат и започват сега. Аз днес ще ви разкажа за това как на улицата видях човек, който ми напомни за най-важния момент в моята кариера и така нататък и така нататък. Всички сме ги виждали тия постове в LinkedIn. Но ако всеки ден излизаме ние бродкастваме на чист български език нашето послание, а не си говориме с хората, то тогава този елемент на създаване на връзка, на който се гради брандинга от всякаква форма, всъщност не работи. Защото ние трябва да си говориме с тях, за да имаме наистина някаква връзка. По същия начин аз малко по-късно днес, на 450 метра от тук, в бар Макартис, няма да дойда и като се запознаем да започна да ви обяснявам. Аз имам такива и такива услуги, мога да направя тези неща за вас, работила съм с тези клиенти. Те казват за мен, ето тези интересни неща. Между другото, имам и още един допълнителен онлайн маркетинг курс, който може да запишете, ако нямате интерес в момента точно да работим заедно. Но също така, нещата, които може да знаете за мен, които са много важни, са това, че имам тези и тези сертификати, прочела съм тези и тези важни маркетинг книжки. На мен чак ми е скучно да се случва в момента. Най-вероятно и на вас, така че няма да ви подлагам повече. Тук идеята е да си говорим с хората и както естествено в нормален разговор ще ги питам, а ти с какво се занимаваш, какво правиш в момента, това е супер интересно, аз имам един сходен клиент. Оттам тръгва този директен разговор. Не от това да им разкажем цялата си житейска история и пълния списък на услугите. И понеже всички тези неща обикновено звучат много сложно и мащабно,
ако си говорим с хора, които нямат до момента афинитет към изграждането на личен бранд или не са го правили и всичко това ни звучи малко странно, ето ви една кратка рецепта как да започнете с 4 часа на седмица. Първо, когато си говорим за създаването на съдържание, 2 часа на седмица е напълно достатъчно време да създавате собствени постове или да речеме нюзлетър, в който споделяте някаква интересна история от седмицата, която ви се случва в вашата работа и показвате как тя, примерно, има някакво по-голямо отношение към създаването на бизнес с WordPress или с каквото друго се занимавате вие. Моя нюзлетър в момента, седмичното му издание, излиза точно толкова и го знам, защото си таймвам времето, като повечето фрилансъри. Вторият елемент, който споменах, курирането на съдържание, то може да ви отнема, ако се прави добре, около 1 час на седмица. Тук разковничето е винаги, когато четете някакви статии, които така или иначе четете, или консумирате някакво съдържание, което така или иначе консумирате, което ви е насочено към развитието на вашия бизнес или развитието на собствените ви умения като специалисти. Ако то ви е свършило работа, този линк просто да отиде някъде и да си го запазите, така че да може след това да го споделите с хората, защото това спестява ужасно много време. Най-хубаво е, освен да си запазите линка и да си напишете едно изречение, което е било важно в него, за да го разширите след това в пост, материал, нюзлетър или където другите публикувате това нещо. И третия елемент с комуникацията, той ви не може чак така да се структурира на един общ блок. Премествам се, защото виждам, че много хора са. Не може да се структурира на един общ блок от време веднъж седмично, а трябва да се случва органично и постепенно всеки ден. И ако на ден ще отделяте ни 10-15 минути да влезете в LinkedIn, продължавам да давам като пример, защото мисля, че в момента е най-стойностната платформа, но ако за вашата аудитория друг канал е по-важен, то бъдете там, където вашата аудитория е. И влизайки в тази платформа, да карате 10 или 15 минути с идеята, аз сега, виждайки нещо интересно, ще си направя усилието и ще прокоментирам този пост, ще дам моите допълнителни 2 стотинки, ще помогна по някакъв начин на този човек със съвет или ще му кажа браво, Ева, много хубаво нещо си направил, защото и това е важно. То това е напълно достатъчно време да започнете лека по лека. Първо да работите с методите за повишаване на вашата репутация за алгоритъма, защото тия директни разговори след това се продължават в серия коментари като на тенис матч и това допълнително показва на алгоритмите онлайн, че вие сте интересен профил, с който хора се ангажират. И също така на чисто човешко ниво показва на други хора, че вие сте някой, който има мнение за нещата и може би ще имат стойност, ако последват именно вас и чуят какви други интересни мнения за неща имате по принцип. И както казах, това цялото нещо може да е един 3-часов или 4-часов workshop, но ще се радвам да чуя някакви въпроси. Преди да преминем към това, имам 2 неща да ви кажа. Едното е, ако маркетинга е нещо, което смятате, че ще ви бъде полезно, искате да влезете в малко повече детайл как да го правите. Аз успях в края на миналата година да преглътна огромното си нежелание да говоря пред камера и записах един маркетинг курс, който може да ви е интересен и полезен. На valchanova.me/course ще го намерите и до 24 марта може да ползвате едно кодче за отстъпка WP Meetup с лято, ако сметнете, че ще ви бъде интересен и полезен. Ако това не е вашия метод за научаване на нови неща, но все пак съм ви била интересна, споменах няколко пъти моя нюзлетър и колко безумно интересен е и полезен и това, че много хора го харесват и му се доверяват, така че може би вие трябва да сте след тях. Ето, жив social proof има тук. На valchanova.me newsletter ще го намерите и него. А, както казах по-рано, слайдовете също са на сайта valchanova.me.
чухте ми фамилията 3 пъти подред, сега ще си изпаря в тим. На Вълчанова _на слайд ще намерите слайдовете, както и няколко неща, за които не ми стигна време да ви говоря. Например, как можем да рециклираме старо съдържание, за да имаме постоянно нови ресурси да публикуваме онлайн и други подобни полезни, надявам се, неща. Благодаря.